Здравейте, приятели! Стана модерно да се правят видеоклипове, да се качват в TikTok, в YouTube. И трябва да сме в крак с модата и ние. И днес ще ви представим една кола A6 Audi от 2014 година с монтиран от нас CarPlay на марката Mr. 12 волта. Бърза демонстрация как работи устройството. В момента сме на радио. За да го избереме, еднократно натискаме бутона Медиа. Директно сме в CarPlay менюто. Сигнала минава по оптика, без загуба на качеството, пълен контрол от джойстика. Цял екран, достъп до любимите ви приложения. Това е от нас, приятели. Ако искате и вашата кола да се здобие с тази хубава екстра, сайта bgcaraudio.com, телефона 038 24 7575. До нови срещи!